хора, аз съм DaBestFox и днес снимаме един клип на Minecraft, който ще бъде по-точно Survival, който ще има много части. Да, ето ги настройките, които нищо не съм бутал, само написах името. Това ще бъде името на нашия World. И да започваме, креатваме го. Да знаете, нищо не съм барал ето игра на Minecraft, даже тук съм го оставил нарочно, ако някой е забелязал в предишните клипове. Не е написано, но сега го стъквам. И да. Така. Ще чакаме само да зареди малко. Мога да спивам. Така, имам прасета, имам дърва. Първата цел в Minecraft, както всички го казват, ютубъри, е дърво. Това ще копаме дърво. Добре. Да знаете, аз съм нов ютубър. И играя Minecraft колко? Вече става 6 години. И вече почти знам да правим пръчки. Вече знам почти всичко как се прави. Първо си правим кирка. После прадва. На новата версия падаме вече ябълка. Това е саплинг. Това е ябълка. И на новата версия брадвата е по-силна, така ще дадем брадва. Няма да спрям никакъв меч. Ето убиваме едното прасе с 1 кил. Второто прасе го убиваме с 1 кил. Третото не го убихме. Имаме сега 5 пържоли. Такива пържоли. Ще ни трябва и овца. Но сега ще копаме. Ще ни трябват и много тръвце поне за лекло. Аз много не съм запознат с Minecraft, но съм играл доста време. И мисля, че почти всичко трябва да съм научил. Да, имам Optifine инструкции. Да, казах ви, че малко се залагва. Така че първо не е нужно 16 дърво за един стак планкове. Имам 15, мисля, че не стигне. Аз ще взема ето тия розички, мисля, че ще се бъдат подходящи за нашата къща в следващите епизоди. Да, ще съберем това и ще тръгнем да пътуваме някъде. Така, може чувате един шум на баща ми отзади и гледа телевизия, но му каза да го намали телевизора. И да, кравички. Мисля първо да направя една ферма за крави, но ще убия кравите, по-нататък може да срещна доста храна. Ето почна малко да залагва. Лека по лека, но ще свикнем. Чуваме ендерман. Чух някъде ендерман. Сега убиваме тази кошка. Ето за сега какво ми е в инвентара. Може да не ме чувате, но ще трябва да говоря тихо, защото за сега му викахме доста с Уидъра, обърках се с името. И вече трябва да му знаете името, нали? И да. Абе, с крави много са ги направили пързите. Забива. Стига. Добре.
Сега имам 5 коза, значи може да направим една шапка. Сега. Опс, чупи се бразът. Трябва да направим каменна. И сега ще бием с кирка. О, тук. Кирката няма се чупи толкова. Мисля. О, ще започна да дупа, защото... Ето по първия ни камък. Чупене. Щупене вече. Кои третия? Памахме на дяловици. Знаете ли колко трудно един ютубър да снима толкова много клипчета за един ден? Например като Shadow Hex. Колко не му е било трудно да снима това клипче? Значи толкова с камък ще не стигне да си направим една брадва. Не може да си направим и гирка. Предишната беше... колко беше? Беше 7, сега пак е 9. Така. Така. Имаме 7 закащи. И вече имаме 8 за булза, наречен на български. По Майнкрафт език е тутманик. Маник. Може да срещате тутманици в баничките там, недоени банички. Може да ги срещате. Купаме малко дърво, че може да ни потрябва. Това. И мисля вече да се замина в пещерата, която направихме нашата дупка. Нашето ново място за живеене. Изкопам още малко и ще се опитам в някой хора не знаят, но вижте, аз като бях малък, скопах е такъв камък и го преобразявах в, нали, припечих го. Ето това се намира понякога в земите и диаманти и всичко друго. Като, нали, за всички малки, които ако изобщо гледат този клип, намерите някаква дупка, разхождайте се, намерите някаква дупка и в нея има едно жълто нещо, като оранжево-жълто. Като някакви оранжеви жълти е такос. Ето, точно е такос нещо. И това е айрон. С него може да си правите каквото искате, има диаманти, голд. Но аз не ви препоръчам да използвате голдите ауди, защото са много слаби. Знам, че са от злато, но са си много слабички. Да, много лесно се чупи. Така. Този път ще сложим печката, имаме 20 голд. Ще сложим 5. Преперчем тук с краната. Е така се правят торча за тия, които не знаят. Вече имаме първата гозба. Тя е пържала. Видите, втора. Втора. Добре. Сега искам да си направя лечение. Дето го викаме туника. Туника се е казала, аз обърках. Трябва ми жълто. Тук е жълто. И пръстата си откриташ. Така. Щупите, ето това трябва да намерите. Е така дупка.
щом нямам нищо, значи трябва да копате понякога. Оле, планах на хората, които е скучна, те пропускат доста работи, когато смисъл на нас геймерите Майнкрафт, мисля, че не е задължително. Да, точно така. Ние геймерите обичаме Майнкрафт, защото имат доста работи, които трябва да обзумете. Има босове, Ендер Драгона, например, Уидъра. Не, Уидър бос беги, Уидър. Просто Уидър. И други работи. Имам 15... Оу, ще да падна. Така. Трябва веднага да се закопаем. Първо трябва да се открия. Ето го. Мира го през проблем. Така. Ще видите защо взех това цвете. Пойде се на така. И става жълто. Но не се жълта униформа. Вземаме печката, крафтинга. Ще правим една тупка тук, която ще цветне. Да, това не е от най-хубавите обследвания, но така не е начина. Не е от тоя, но свикнал съм да намирам опции навсякъде, но този път няма. Само да се направя хомчето и да, може малко да покопне и ще видим после какво ще правя. Мога да ви покажа стари светове, които съм се развивал. Да осветим тук. Тук е много тъмно. Сега ще може да ви покажа тъмбутата. Скелети са много мощни. Но аз ще прекалено сме студите да ги убивате. То без броня. Аз не съм толкова смел. Не казвам, че не съм смел. Но не казвам, че съм страхлив. Да. Да се правим два честа. И да сложим сега айтемите, които мога да си направя един замък. Не знам. Всъщност сега ще си пробва още малко и ще го ставят. Ще си направя ще си направя лопата, нова брадва и нова кирка. Първо брадвата, защото може да е много сведена. После лопатата. И това мога да го изгоря просто. Ще оставим малко храна. Ще имаме 22. Техне, сапнингите и всичко друго може да уместна много скъп. Но положението е така. Мисля, не мога да обясня. Аз ви обясних малко, но мога още повече. Защото ни викахме доста с удар. Защо не убихте, защо не убихте. Добре, много се досахме. И хора... Какви координатите, ако искате ви да си направите
Там някъде има каши така. Там работи, нали, дърво, манджа и всичко. Да, хора, там се да заклепа. Чакай. Оф. Трябва да изработя стая. Така, първо ще направим стаята. Ето тази стая мисля да бъде за печки. Или за нещо друго. И хора, да, мисля да спирам епизода, защото стана доста. Да. За финал ще чупя кепката. Така щупих я. И да, хора, това мисля да е за клипа. Не е много, но не е малко. Искам само да направя ето това по-голямо. И ако искате още да снимам, харесайте клипа. Ако искате харесайте, ако не искате харесайте. Но ако искате да снимам още за такива, да продължа. Аз ви казах, че ще продължа. Но ще мога да продължа още. И да, аз бях да без Фокс. Трябва да ви е харесало оцеляването ми, да. Ако искате го лъкнете, ако искате не. Но за по-сигурно го лъкнете, защото просто го лъкнете, защото да продължам да снимам. И това няма нищо общо с тия пари, дето викате там. Някои хора казаха, че някои хора от Skype ми казаха, че някои хора снимали само за пари. Но аз не съм от тях. Повярвайте ми, аз никога не бих карал. Аз даже бих върнал парите на някой. Даже бих му дал. Тия пари, които съм ги намерил на улицата, аз не съм лош хора. Не съм един злосторник. Ето чувате това зомби, ето той е отгоре или тука. О, чувам го е тука. Ще върне горе. И да, до следващия клип, лъкнете го, ако искате да има още.